Колко време прекарвате в чистене? Вероятно, повече отколкото ви се иска. Но ако сте като мен, искате нещата да ви се получават по-бързо и по-лесно. Днес ще ви разкажа за два гениални вида пръснокачки, които използвам всеки ден и напълно лесниха живота ми. А ако останете до края на това видео, ще ви покажа една неочаквано практична джаджа за пръснокачка. Хайде! Колко често се налага да почистите малко и трудно достъпно пространство? На мен ми се случва почти всеки ден. От ухите по масата до седалките в автомобила, а ако имате и малко дете, то вариантите са безкрайни. Но нормалните пръснокачки са тежки, обемисти, ако трябва да ги включите в контакта, изисква прекалено много усилия, за да почистите разпилението детето подправки. И тук ръчната пръснокачка е най-практичното решение. Тази малка, но достатъчно мощна пръснокачка ми спестява толкова много време. Вместо да вадя, мъкна и разпъвам кабелите на голямата пръснокачка, просто измъквам мини версията й и малките пространства са чисти за секунди. Най-доброто, лесно и бързо се почиства и е безжично. Само не забравяйте да я държите заредена. Изключително полезно е, ако имаш малко дете, което постоянно цапа. Толкова е лека, че дори синът ми, който е на година и половина, я разнася из къщата. Остава само да го науча да си чисти сам белите. Може да я използвате, за да почистите автомобили, шкафове, гардероби, рафтове и много други. А и е лесно преносима, спокойно може да я вземете с вас на почивка. А решението на всичко това е сравнително бюджетно. За 100-200 лева можете да си позволите прилична ръчна пръснокачка. Тя със сигурност ще ви спести много време и усилия. Ако сте нови в канала, аз съм Simply Marie. Тук ще намерите видеа на теми организация на дома, личностно развитие и личен опит. Ако трябва да избера една пръснокачка, която ми е спестила най-много време, това е пръснокачката робот. Докато аз си върша нещо изкъщи или си пия кафето, той само обикаля и почиства. А повечето роботи дори имат и приложение на телефона, което ви позволява да го управлявате дори когато не сте вкъщи. Или просто не ви се става от леглото. Така дори имате чувството, че сте се здобили с домашен любимец, който не цапа, а обратното. Често може да програмирате кои дни, колко часа, кои места да почиства. Така дори няма нужда да мислите за това. А като се приберете вкъщи, ще ви е чистичко. Само трябва да се уверите, че сте изпразнили контейнерчето, защото се пълни бързо. За най-оптимални резултати, предварително почистете мястото от по-големи предмети, за да не му пречат. Повярвайте ми, заседналият робот може да бъде много драматичен. А ако имате и малко дете, чистенето ще бъде доста забавно и интересно. Детето ще го гони, ще бяга, ще го храни с хартийки и други неподходящи неща. Но няма какво да се обърка, стига детето да не реши да се повози. Чисто бюджетно, инвестицията в робот-пръснокачка е по-голяма, но в дългосрочен план напълно си струва. Спестява време, работи самостоятелно, може да го управлявате от приложението на телефона, а и превръща почистването в много интересен, забавен и лесен процес, особено ако имате малко дете. Ако това видео ви е било полезно, абонирайте се за повече подобни видеа. Ако сте стигнали до тук, сега ще ви покажа една неочаквано добра джаджа за пръснокачка. Назален аспиратор. Ако сте родители на малко дете, това е една от най-добрите джаджи, които може да имате. Детето е хремаво, това го мъчи, не иска да стои мирно. Какво правите? Слагате на крайника на назалния аспиратор в пръснокачката и нослето на детето е чисто за секунди. И така вече спи по-спокойно. Звучи странно, но работи. И е в пъти по-бързо, лесно и ефективно от ръчните аспиратори. Да не говорим, че след няколко ползвания, детето ми само започна да го търси, когато му е запушено нослето. А и най-голямата изненада е, че даже започна да стои мирно, докато го ползвам. Най-хубавото е, че спокойствието на вашето бебе или дете струва около 30 лева, но имайки предвид колко време ще го ползвате, определено си струва. Тези три неща се превърнаха в незаменими мои помощници. Кажете ми в коментарите, кое от тях ви е било най-полезно. Ако искате още такива полезни видеа, не забравяйте да се абонирате. До скоро! Слагате назалния пръснокачко. За секунди детето на нослето е
чисто.